Повече от 20 часа пътуване, 3 сменени полета. Вече съм в Ташкент, малко преди обяд пристигнах. И понеже има време до настаняването в хотела, реших първо да започна с обиколката. Здравейте хора, казвам се Иван и обичам пътешествията. Първото място, което посетих, е джамията Минор. Това е новопостроена джамия с бял мрамор, има две минарета и може да побере 2400 души. По пътя към джамията имаше две места, където много хора обядваха. Може и да пробвам да се класирам за там. Ще видим как ще се оправя с езика. Тук около този площад има няколко сгради, които си струва да се видят и трябва да им чета имената, защото иначе не мога да ги кажа. Значи това зад мен е. Трябва да е Тиля Шейх джамия. Целият комплекс тук около този площад с джамиите се нарича Хазрат и Имам комплекс. Това, което в момента е зад мене, това е Казари Имам джамия. Това, което е пред мене, е някаква стара джамия. Абдула Мудроджаев. На около километър надолу по улицата и после малко вдясно се намира покрития базар, който затваря след около час и половина, два може би. Ще опитам да стигна преди да е затворил. Тук някъде трябва да има мост над реката. Ще ми спести малко време, докато стигна до паметника на Тимур. И оттам отивам към летището. Днеска ми е полета за Ургенч в 1 часа и оттам ще се придвижа до Хива. Може би ще взема такси или автобус. Ето го и моста. Малко обиколих тук паркчетата и малко града. Този мост се оказа затворен, не може да се минава, има полиция, охранява го. Трябва да повървам малко по-напред и да мина през другия мост. Това са затворените улици, поради не знам каква причина, вече малко почва да дразни. Не можа да пресека от другата страна моста, защото била затворена улицата. Обаче пресяках булеварда и може да се пресече от тази страна. Това е
зала за концерти, която се нарича Туркестан. Пристигнах в Хива и се настаних в хотела. Точно до крепостната стена се намира хотел. Има хора, които се разхождат по нея. Още не съм видял откъде се качват. Най-ранните сведения за Хива са от 10 век, от мюсюлмански пътеписи. През 17 и 19 век градът е бил столица на Хиванското ханство и е бил известен с пазарът си за роби. Това отзад е Ходжа Бердинбай. Ходжан Бердибай медресе. Ето това е Кучан Бердибой медресе. Построено е 1688-1834 година. Така пише на табелката. Градът се състои от две части. Старата част, която в момента се нарича Ичанкала, е заобиколена от крепостна стена. А външната част, Дичанкала, също преди била заобиколена от крепостна стена. Хива е първото място, което било включено в списъка на ЮНЕСКО за природни и културни забележителности в Узбекистан. Цялото място е история. Крепостната стена на Хива с изглед към целия стар град. След малко обикаляне покрай крепостната стена и питах две туристки как са се качили. Така, разбрах откъде става. Струва 20 000 сома, което е по-малко от 2 долара. Изглежда ето така. Не съм сигурен сега да не говоря глупости, но май е направено от
глинени тухли, нещо такова, които са измазани отгоре с слама и още глина или нещо такова. Ето тук може да се види някаква част. Срещах един човек, заговориме на руски. Оказа се, че 82-а година е бил в Пловдив. Той е малко по-възрастен. И си поговорихме с него. Разбрахме се на руски. Обясних му, че разбирам не всичко нагоре-долу. Само, че ми е трудно да говоря. Но се разбрахме идеално с него. Ето, между другото, тук е част от стената. Вътре се виждат тухлите. Еми, това предполагам, че нещо кирпич, нещо от този род, да знам, не разбирам. Ама това със сигурност е слама. Също 300 000 слама. Може да се закупи билет, който включва посещението на всички музеи в Хила, плюс и Ислам Коджа Минаре, където съм сега на върха на минарето. По тези стръмни вити стълби се качих. И това е гледката, която се открива от тук. Ето от тези два прозорца е по-интересната. Yeah, сега слезам надолу по стълбите на Ислам Коджа Минаре. Странни са, тесни са. Понякога са малко нисички, трябва да се внимава за главата. Дойдох тук в тази джумия, която е известна с тези многото колони. По препоръка на човека, с който се запознах. Минарето на тази джумия каза, че е на 1000 години и че тук се е чел първият Коран. Днеска си тръгвам от Хива. Отивам към изхода, за който ми каза вчера човек от хотела, че е по-близо до гарата. Имам около 15 минути вървене според него до гарата. В момента е към 9:30, влакът ми е чак от 11:10, но няма какво да правя в хотела, така че тръгвам на там. Най-накрая намерих правилното място, след като ми казаха, че съм взел чуждите. Сега съм тук. Накрая пристигнахме в Бухара, преди малко се разделихме с Валерия, разделихме си едно такси. Вчера вечерта пристигнах в Бухара. Градът е един от най-големите в Узбекистан и един от най-древните в цяла Централна Азия. Бил е сторица на Бухарското ханство на Тиморидите. От тук е минало пъти на Куприната. Това отзад е Ходжата Банд. Джамия с 4 минарета. Предполагам, че там пекат хляб. Имаше бая огън, вероятно още не са го сложили. Може би просто загряват пеща. И след това ще сложат хляба, когато огън ме по-отихне. Давайте начинаем.
Сега да видим откъде се влиза там. Качих се на крепостта, само че тук горе почти всичко изглежда разрушено. Може би ще има обаче хубава гледка ето там. И да се признава честно, очаквах доста повече от буфера след това, което видях в Хива. Тук просто стария град е погълнат от новия. Не, че не е красиво, има какво да се види, но не е същото като в Хива. Може би трябваше да дойда първо тук, преди Хива. Тогава най-вероятно щеше да ми хареса повече и да не съм леко разочарован. Градската стена с портата Талипач. Само че явно не е сред туристическите забележителности в града. Защо? Не знам. Намира се точно до централния пазар. Не мога да разбера защо е така в Бухара. Бухара. Умивам малко време, имам няколко часа до влака в Самарканд. Вече съм близо до гарата, взех такси от Яндекс. Само че докато карахме към гарата, точно до нея, видях нещо. Попитах шофьора какво и се върнах малко да разгледам. Има време до влака. Ето тази сграда, която когато сме минавали от тук преди 2 дена не съм забелязал. Може би защото беше тъмно. Това е двореца на емира на Бухара. Бухара. Всеки път слагам ударението неправилно. Сградата е в отчаяващо положение, но всичко се руши. Влязах вътре, една жена ме видя и ме извика. Срещу 30 000 сума ми разказа накратко за историята. Показа ми няколко зали. Общо взето има една бална зала, офис на първия етаж, стълба до голяма тераса. Оттам от терасата се излиза в други две стаи. Но тук отзад също има вход, който води към други помещения и спалнята е някъде там. Не е много голям. Някога е бил много красив, вероятно, но сега всичко се руши. Току-що пристигнах в Самарканд и сега трябва да намеря такси. Пак ще ползвам Яндекс. Странно, може би излязох от друг изход, но никъде нямаше тълпа, която дела предлага такси услуги. Не че искам да се възползвам от техните услуги, ще ми излезе сигурно поне 5 пъти по-скъпо.
Шах и Зин да се намира съвсем близо, точно до мюсюлманското гробище. И тук са разположени множество гробници. Има алея между тях. От двете страни има гробници на различни хора. Мавзолея на Амир Тимур, също известен като Тамерлан. Hello. Any of the guys here? No, thank you. Това видео ви е харесало, можете да го споделите с приятели, да натиснете бутона за харесване или да се абонирате за моят канал. Също така в линка можете да видите профилите ми и в другите социални мрежи.